Да видим при Анна Мария Конова. Можем ли и в момента ли ще се включим или малко по-късно? Вижте. Но това, което се говори за... Анни Конова, да. Отиваме към нея сега. Ако има готовност. Ани, към теб, да. И ще се върнем след маничко. Здравейте, да, готови сме. Всички чакаме тук да дойде държавният глава и главнокомандващ на армията, президентът Румен Радев. Военните, както може да видите, вече са се построили и очакват държавния глава, с което ще започне и церемонията по издигането на националния флаг, която обикновено се провежда в центъра на столицата тук на 3 март. Какви са нейните символи и как точно ще протече церемонията, ще разберем и от събеседника ми, подполковник Калин Ранчев. Здравейте! Здравейте! И честит празник на всички! Честит празник и на вас! Всичко тук се провежда под стриктен час. Церемонията е стриктна. Очакваме буквално след около минута, поне по графика, да дойде и държавният глава. Да, точно така. Да, точно така. Държавният глава и върховен главнокомандващ на Република България ще пристигне. Ще бъде посрещнат от началника на отбраната и началника на националната гвардейска част, които ще го посрещнат, след което той ще приеме строения строй на представителните части, които са от националната гвардейска част. Първият блок е гвардейците и следващите блокови са на сухопътни войски, военно-въздушните и военноморските сили. Президентът ще приеме строя, ще поздрави гвардейците. Всъщност при такива официални церемонии националната гвардейска част има особено място, нали така? Да, националната гвардейска част има особено място. Тя е такова подразделение, което служи за протоколни церемониални роли, за посрещане на държавни глави, за честване на празници и на други такива важни събития от обществено значение за страната. Да. Това, което на мен ми направи впечатление като гражданин, първо, че преди началото на церемонията се направи една репетиция и буквално всичко до сантиметри се изчислява. Колко трудно е въобще да се организира подготовката за едно такова събитие? Ами, имайки предвид опита от натрупа, нали, от многото церемонии, всичко е проиграно и разстоянието между боковете, място на заемане е предвидено, очертава се за по така удобство на самите строеве и на участниците в церемонията, така че това е така едно рутинно мероприятие, но то се изисква пак тренировка, за да се уеднакви самото изпълнение. Затова си има и команди, които се подават в строя, така че това си е една така рутинна за гвардейците, но все пак нужна тренировка, която се прави, за да се направи така разчет за заемане на местата си в строя. Случват ли се грешки? Има ли някакви такива по-фрапантни по време на подобни церемонии? Ами не, не се случват грешки, защото всичко е оттренирано и военнослужащите знаят, нали, своите задължения в строя, така че не може да се случат грешки, а и се спазва нужната ли разстояние там между блоковете, така че да, ето сигнал. Може би и държавният глава вече е тук, виждаме. Внимание, да, чуваме сигнал внимание, който означава, че държавният глава пристига и той даже вече е застанал пред храм паметник Александър Невски и се вижда президента, зад него е... Да, сега... Предстои рапорта на началника на почетния Карул, който ще посрещне президента под звуците на срещен марш, изпълняван от, ето тръгва началника на почетния Карул да посрещне държавния глава и от звуците на срещен марш това ще стане. Президента се намира на около 10 метра от дясния фланг на строя и наблюдаваме сега самата церемония по посрещането на президента. Сега ще следва рапорта за посрещане на президента. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, почетният Карул, чест на 3 март, националният празник на Република България, е построен. Началник на Карула, подполковник Борисов,
Сега началника на почетния Карл застава от външната страна на строя до президента. Следва приемане на строя на почетния Карл, като първо президента ще отдаде почет на знамената светини, след което ще се спре пред строя на гвардейците, ще ги поздрави. И така трябва да мине през всеки един строй. Да, ще застане пред строя, на посредата на строя. И ще поздрави гвардейците по случай празника 3 март. Те ще отговорят ура и ура се вика, докато главнокомандващия застане на трибуната. Ето, сега се намеря пред знамената светини. Продължава с приемането на почетния строй, почетния Карл. Сред знамената, ако не се лъжа, виждаме и самарското знаме, но предполагам това е... Самарското знаме, да, копието, тъй като оригинала вече е много стар и се хранява в военно-историческия музей. Тардано е много красив, всеки, който има шанс да го види. Много е красив, но това е копие. Штандарта на първи конен пол, който е, нали, на владетеля. Тук са знамената на 6-ти Търновски полк, 30-ти Шейновски и до тук не са вижда, но звената светини, които се изнасят и на Гергеодията са. Ето, президента застава пред строя. Ще следва ура. Сега президента застава, ще застане пред средата на строя. Както казваме, позвуците на срещен марш, което се изпълнява при посрещане на командири. Да, ето президента застана. Здравейте, гвардейци! Националният празник на Република България. Ура се вика, докато държавния глава застане на трибуната. Тогава се прекратява с викането на ура. Така е по церемониал. В случая президента застана до пилона, където ще... Виждаме на трибуна. Да. Застана до пилона, където ще бъде издигнат националния флаг. Да. Сега началникът на почетния Карл взема своето място и ще даде команда свободно, което е за гвардейците при нозе. Сега се командва за вдигането на националния флаг за среща от дясно, тъй като националния флаг се намира от дясно на строя. В момента гвардейци, носещи националния флаг, захождат към пилона за закачане на знамето. След като го закачат, командващия ще подаде знамето вдигни. Виждаме, че флага на ръце се носи. Да, на ръце се носи част от ритуала. Захожда се към пилона с знамето и след като започне вдигането на националния флаг, ще прозвучи химна на Република България, при което, нали,
военнослужащи отдават чест, а пък гражданите трябва да застанат и те, нали, мирно и да се запази мълчание до вдигането на националния флаг. Може би това е най-емоционалният момент от церемонията, защото поне аз, нали, съм сигурна, че всеки българин, когато чуе химна на Република България, усеща едно патриотично чувство. Това е важен момент, тъй като химна и герба са символите на страната, така че това е един от символите на държавността на Република България. Ето, знамето се закача, така че Колко време имат да се придвижат със знамето, да го закачат? Предполагам, че и това също е стриктно в протокола. Да, и това е стриктно, да. Знамето! Да, ето сега вече започва и химна. Време е да застанем мирно и да го изслушаме. Отнасяне на венец пред паметника на незнание война, загинали свободата на Мирно! България. За герой, отдали живота си за свободата на България! За Бог! Чист! Всъщност това ще се случи под звуците на тържествените барабани и маршът покойници. Да, точно така, да. Ето сега започва химна поконици и тържествените барабани. Вижда се, нали, поднася президента с началника на отбраната, с вице-президента, да. Се отправят за поднасяне на венец пред паметника на незнание войн и след като учи държавния глава, върховен главнокомандващ, поднесе венеца и приключи церемонията и други гости на това церемонията ще поднесат венци на паметника, но първият венец, който се поднася от президента и върховен главнокомандващ. Всъщност това, което е важно да кажем, че траурния марш е по текста на едноименното стихотворение на българският писател Иван Вазов, което почита подвига на българите, които са участвали в войната. Да, сръбско-българската война. Да. Така че да, важно е, че стиха, който е написан на паметника на незнайния войн, нали, пак от последното гробище на Сливница, от участието, да. Така че всичко е емблематично свързано с тези събития от войната, която България води, нали, първата за постигането на своя национален идеал за обединение. Така че
Да, защото са, както казваме, 3 марти подписването на Сан-Стефанския мирен договор е само първата крачка. Всички знаем какво се случва и на Берлинския конгрес и че всъщност оттам започват и опитите на страната да постигне цялостна независимост и обединение в границите, в които живее българския народ. Точно така, датата 3 марти е основополагаща за нашата страна и оттам нататък следва всички събития. Съединението, обявяването на независимостта и всички, нали, последвани събития, които са свързани с нашата история, така че не случайно, нали, това е дата, която се почита като национален празник. Дата, около която има и спорове, разбира се, доколкото знам и назад в годините не винаги е присъствал в календара 3 март като национален празник. Да, точно така. Нали, свидетелство на историята показва, че, нали, датата е била почитана, била е забравена, възвръщана, така че, нали, не е нещо ново, но може би трябва да се вземе, нали, решение, че, нали, това е първата дата, от която, нали, България се освобождава и започва цялостния там вече и политически и всякакъв живот в новото княжество, което се формира, така че, нали, без тази дата няма да има и съединение, няма да има и независимост, няма да има и всички други последвали събития, с които се гордеем. Така че... Да, с тази дата са възпитавани в училище и е писано в учебниците. Много поколения всъщност са израснали с тази дата и знаят, че е важна в историческия календар. Разбира се, тя е важна в историческия календар. Още от самото след освобождението за първи път тя се чества 1879 година при учредителното събрание за Търновската конституция. Екзарх Антим I, който е председател на учредителното събрание, обслужва молебен в църквата Света Богородица. Присъстват новоизбраните депутати, народни представители, граждани, с което се поставя и началото на честването на 3 март, като, т.е. нека да уточним, 19 февруари, защото България преминава 1916 година към Григорианския календар, което вече дава новото определение 3 март, но тогава честването е било 19 февруари, датата на подписване на предварителния мирен договор, така на известния Сан-Стефански мирен договор. Всъщност от 1917 вече по новата дата 3 март започва да се отбелязва. Вече след преминаването по нов стил от 3 март се чества вече на 1917 година за първи път по нов стил. Само да кажем в момента какво се случва за зрителите. В момента това, което наблюдаваме, е, че гвардейците вземат изходно положение за преминаване в тържествен марш и това е като един така малък парад. Това е част от парада, който се провежда така. Така че очакваме преминаването пред тържествен марш и те ще изминат цялото разстояние, което е пред нас, като когато стигнат пред трибуната, ще вземат равнение надясно, с което дават почет към президента и върховен главнокомандващ и държавния елит. В момента гвардейците, които вземат местата си, това са така наречените линейчици, които определят разстоянието, на което се взима и се командва, нали, равнение надясно и се взима за почес. Така че... С което ще приключи и церемонията. Тържествения марш. Точно така, с това ще приключи самата церемония по тържествения марш. Благодаря ви много. А ние от тук нататък ще се преместим, за да можем да освободим място на националната гвардейска част, за да изпълни тържествения марш, с който ще завърши церемонията тук. От нас честит празник. Благодарим ти, а ние продължаваме до 12 днес. Очаквайте още интересни срещи, както и разговори в студиото. Бъдете с нас.